В случая от 4 ноември имаме договор подписан. Имате вече PSI, договор, да. Да, който е за общинската пътна мрежа. Иначе с фирмата, която поддържа чистотата в града, в момента имаме също подписан договор и те са длъжни да си го изпълнят. Говоря за работите на града. Те, всъщност, с техния ангажимент влиза и снегопочистването през зимния период. Нали така? Да. Те поемат всъщност всички ангажименти, които е имал до сега, не освен чистота. Но да кажем за общинската пътна мрежа, PSI ще почиства пътната мрежа. Да, няколко фирми се явиха, те дадоха най-добро предложение и в рамките на следващите 2 години, до 2015 година. Фирмата разполага с необходимата техника за почистване през зимата, каза още Йордан Николов. Изтече срокът за прибиране на контейнерите за смет от страна на Nelson Чистота и за поставянето на нови от фирма Залба. От днес започваме да проверяваме как върви всичко и ако има някакви проблеми да съставяме констативни протоколи и актове. Какво предвиждате и какво следва от тях? Всичко, което е по договор, ще го спазваме, ще следим и ако не поддържат и не почистват града, както им се полага да го правят, ще ги санкционираме и ще търсим по-добри варианти. В случая работим по пускане на обществената поръчка за нов договор с фирма, която да почиства града и всъщност Залба ще изпълни задължението си, докато изберем нова фирма. До 8 ноември ще бъде обявена обществената поръчка за обявяване на конкурс за нов концесионер, а до тогава дейностите по чистотата ще се извършват от Залба.